Здравейте, зрители на шахмата, аз съм Ангел Илия и днес ще направя една игра на шах, за да ви покажа основните неща, които трябва да знаете, когато играете шах, и да видите моя стил на игра, който понякога е различен, но повечето пъти играя едно и също нещо, така че нека да започваме. Ще игра на 10 минути, за да мога да ви казвам моите ходове и какво смятам за на противника ходовете също така. Ето сега противника ми играе, започва с френска защита и много обичам тези дебюти, които правят срещу мен, обаче се налага да играя срещу тях. Тук ще имам двойна пешка, което никога не е добре. Обаче бързах и не можах да го предотвратя с офицер D2. Тук той взема. Тук ще вземем с коня, защото ако вземем с пешката, той ще да ни вземе дамата. Така. Той мести коня. Ще го върнем за сега на шакон. Няма да го даваме. Така. И направихме двойната рокада. Да скрием царят си. Най-важното в трите най-важни неща в шахмата са атака в центъра, развитието на леките фигури и атаката. Второто нещо е рокадата и най-накрая е мата. Атакуването на царска фланг. Царски фланг е това от E до H, докато дамския фланг е от А до D. Понеже царът седи на E, а пак дамата на D. Тук какво става? Тук ще трябва да внимаваме. Местим коня за сега. Ако той вземаме с топа. Ако той вземем с топа. Но той не взима. Тук всъщност ще вземем така. Той взима. И ние ще го атакуваме коня. Така. Добре. Ще му вземем коня. Следващия ни ход ще бъде този. С цел мат. Който е твърде елементарен за виждане, точно така. И от който нашия противник ще се предпази. Така. Тук обаче щяхме да загубим пешка. Добре, че гледаме в играта. Защото ако бях местил дамата някъде другаде, той ще да вземе, щях аз да взема и той ще да вземе. И това е две пешки за една, което ще да ме води с една пешка напред. Нека да видим сега какво ще измъдри нашия съперник.
Добре. Добре. Тук в тази ситуация мисля, че най-логично е да бутнем тази пешка. Може би точно. Да я бутнем. Така. Той иска да сложи тук топа и да плаща тук, което ние няма да му го позволим. Така той ще си сложи топа там. Обаче ние ще върнем дамата пък. Сега той ако смени офицерите, аз тук вземам с топа и трябва да внимавам с пешката Джим, понеже има натиск и ще трябва да гледаме да не се взема. Така. Той тук иска офицер. Нека да погледнем. Добре, тук предполагам, че трябва да се вземе. Да не пребързвам. Той ми взима. Това не го бях предвидил. Така. Тук смятам, че трябва да бутнем. Тук нищо не плаща сега всъщност, защото царят ми е под свързка. Тук за сега нищо не плаща. Той иска размяна на дами, която ще получи. Тук може би най-добре ход е този да не се взема, защото точно така не трябваше да се взема, защото тук обаче не видях, че офицерът му стреля. Това не го видях. Това не го бях предвидил, че офицерът му стреля. Добре, тук ще вземам отново. И той ще ми вземе топа, точно така. Той ще ми вземе топа. И ние тук предполагам, че трябва да му заплашим офицера. Нищо, че сме с материала по-зле. Трябва да играем за победа. Няма начин. Да. Тук мисля, че трябва да играем по този начин. Пешките трябва да са на черно поле, защото офицерът му е бил полудневен стъпва на бели полета и не трябва да не може да стъпва на черно дамек. Тук сега играем за атака.
той взе и аз ще дам тук. Така. И тук може би вече трябва да бутаме. Тук трябва да бутаме пешките. За да може да така. Тук обаче трябва да вземем може би и тук трябва да бутнем две напред. Така, тук вземаме задължително с старя. Така. И тук сега играем за победа, макар че победата тук не може да играем за победа, така че играем за реми. Тук ще вземем тази пешка и тази и ще бутнем така. Всъщност тук за победа, ако опонентът ни изиграе ходовете грешно, ще може да играем. Така. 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 Тук сега като видях позицията, мисля, че за победа може да се играе. Защото така ще попадем официален мафан. Така вземем и да, вече играта я спечелихме, само остава да го матираме. И той се предава. Това беше днескашния урок. И надявам се той да ви помогнал. И това беше от мен. Довиждане.